Здравейте на всички, Екси е тук. Да ви отървя от куката. Въпреки че питах се да кача два клипа. Първия Creativers, другия, как да кажа, Creativers и Happy Wheels. Но така бяха повече от 15 минути и не можах да ги кача. Това е леко влогче, не чак влог. Но правя клипове. И си е вярно. Де? А и без това, чакайте малко. На кого ли се натъкнах е работата? На кого? Не знам на кой, ама мой приятел. Говорихме си малко напълно, как да кажа, той дори не ми е приятел. Знаете ли ко? Днеска е самотен. Малко града да ви покажа. Ако стане 15 минути, ще видя. Ако стане повече от 15 минути, ще изтрия клипа и ще се налага пак да го казвам от начало. Защото не се сърдите, ама запробвах да кача два клипа. Ама ти не стават, защото били повече. Били 16 или 20 минути на Happy Wheels. И стана нищо много странно. Като качих втория клип на Happy Wheels, купитах се, който не се качи втория 20 минути, намерих някакси, фана някакво ниво на Пресли. Елте оттам, what? И може ли някой да ми го обясни как го префанах? И това ниво на мен хич не ми хареса. Беше доста трудно за мен. И без това, ако го гледаш, днеска ще ви покажа радниво. Това е малко средно. Само тази част мога да ви покажа, защото другата доста ще ги скипвам, за да мога да ви покажа защото други неща. Чао. Кой се избазиках? Да. Това е другата част. Да, там живее. Пробеге, там живее Пробеге. Казах къде живее Пробеге. Не на 8-я етаж. Не няма да разберете къде е къщата му. 8-я етаж, само от 8-я етаж ще ви кажа. След това там в радио няма кой да ми каже Аримът живее. Ще я издам. Бъзикам се. Пробеге ми приятел. Пробеге Джуниор, не големият. То дори изобщо има ли? Не знам. Да, сигурно ако не се чудил защо. Съм качвал клипове, просто качвах, но ставаха доста големи и не искаше да се качват. Не искаха хич, честно. Дисримируминг би. Няма, извините за тази песен. За кого казаха едно съм тъп. Ще ма фанат за авторски права. Бъзикам се за авторски права. Аз никаква снимка не прекопирвам. Сме на Creativers, само не стана беше 16 минути. Ето е по другата част на радио. Аз да не съм стопнал клипа някакъв. За сега има доста време. Ето пуска вода. Натискам едно копче. Пуска вода през лятата. Тук е почивка. Тук е за отдих. Може да се изкъпите там. Може да направите тези неща. Може да е тази пръчката да се мъчи. Всичко. Е тук. Много готини кони. Едно сти готини. Да. Още съм в радио. Няма да ходя на почивки. Само съм почивка. Аз от училище. И ако искате, вижте някои други YouTube канали като ProBG или IvoBG. Съветвам в IvoBG да му се покачат малко абонатите на човека. IvoBG да посетите Нели, Heaven, Босайдия и Знака Прот и аз Нели го казах и много други ютубъри. И Вената той е най-гадния, е най-готиня. Мръвста, как ще кача този клип? Ми чудното.
се влиза към блока на Пачо. И така да ви кажа, няма да правя обща правила. Ако искате направете, ми кажете, ако искате ще направя поредица на GTA 5, който иска. Насам откъдето съм чуял, защото нямам много абонати, като искам доста абонати, ще почна поредица. А после ще кажа един клип с глупости или пък по-делата. Този албум се на градиничо. На градиничо. Да, от стане нещо пък. Ще видя. Ще кача този клип. Няма да се базикам, аз вече базици няма. Ако видя някой жен, ще го кача в видео. Ако бъдем, не това тук нищото. Каза вътре, който е искал. Ей там, вижте хубави. Останат. Плавно. Там дървото. Някой там рита топка ход. Да отидат да видят. Да, е малко гейски. Да се. Да, връщам се. Бях камера. Връщам се. Няма да правя поредица на преди, който се е питал. Ще правя, но трябва да ще го инсталирам на телефона, че трябва на лаптопа от Steam, че не знам с какво.